преди няколко дни четох едно наблюдение за това през кои години какво се краде най-много в България. И ако не се лъжа, Евгений Дайно го беше написал скоро някъде. И всъщност е много интересно, като се замислим как в края на 80-те са се крадяли примерно фирмите на първо главно управление. След това започва да се крадат държавните индустриални предприятия. След това в един момент с банките, помните какво се случи. После идва царството на обществените поръчки. Но това, което най-много се краде през последните няколко години в България, е природата. И систематично се краде. И както систематично се краде, така имаме и систематично противопоставяне на всички тези попълзновения. Макар и не толкова мощно като движение, природозащитното движение все пак има своите победи в България. Макар и много по-малко, отколкото на всички не си иска. А всички тези, повечето от тях млади хора, някои не чак толкова, ни заразяват със своя ентусиазъм. Понякога по-детски наивни. Но сред всички тези хора, които са ентусиазирани и по-детски наивни, всъщност един човек, поне според мен и според журито, се откроява със своя опит, мъдрост, със своето хладнокръвие, ако искате понякога, със своята последователност и мъжество да брани природата от тези, които й посягат. Той заплати с работата си, както всички знаете, и беше уволнен под натиска на една банка и един банкер, които имат конкретни интереси в Витоша и в Пирин. Познавам се лично с него от 6 години, може би. Винаги ми е било много приятно да общувам, макар и не толкова често. И сега съм страшно щастлив, че следващия повод, по който ще му стисната ръката, е този тук. Втората награда отива за Тома Белев. Околна среда е човешко право. За мен това право се допълва с едно задължение, то е определено от Конституцията. Всеки български гражданин трябва да опазва природата. Българската природа има много приятели и малко врагове, бих казал, но те са достатъчно силни. Затова за мен е важно, когато опазваме природата, това да го правим по начин, по който да привлича, да ангажира все повече хора, за да останат тези хора, които се опитват да се възползват, да откраднат, да унищожат действително малцинство и да не може тази природа да изчезне. Благодаря ви.